apparaat voor je hebben? Niet hier. Nou, met het water. Ja! Ja! Йо! Обрай ще и не пробвай тук. Я това! О, ненормален бе. Къде он я застъпи, край? Май ще отпадна от обява. Пияница. Вадна се. Вадна се ще тук. Его, стига, че се отмести. Ще стигна, бе, но сега като знам колко е див, значи бие 10 минути тук. По-добре му свърши гъста и забивяме. Дай ме майка ти, дева бе! Там има листа бе, нема пой от там бе. Ей, може и е тука да... Ей, тука! Екстра. Преглебе. Много е важно да немаш... Не. Хао ни вечер. Уна вече. Уна нощ по-точно. Сутрин. За нещо. Да, ще ми на помпай, на помпай, на помпай.